Председателят на Съюза на журналистите на Русия Владимир Соловьов предложи юридическа помощ във връзка с убийството на журналистката Виктория Маринова в Русе, предаде Раш тудей. Соловьов заяви, че е в постоянен контакт с генералния секретар на Международната федерация на журналистите Антони Беланже. Федерацията осъжда престъплението и настоява то да бъде разследвано. Ние винаги подкрепяме нашите колеги. Надявам се, че колегите ни, включително и българските, ще могат достойно да разследват това това, което се случи. Ние имаме добри връзки с Съюза на българските журналисти и неговия ръководител Снежана Тодорова. Надявам се, че в най-скоро време ще обсъдим този въпрос с нея. Ако възникне необходимост, ние можем да помогнем юридически на българските колеги, от отбеляза Соловьев. Версията, че мотивът за убийството би могъл да бъде разследването на журналистката, свързано с предполагаемо присвояване на средства в Европейския съюз, може напълно да съответства на реалността. Мисля, че това е напълно възможно. Подобно на работата в условия на война, работата на разследващите журналисти е не по-малко опасна. Такива неща често се случват, подчерта още той. От своя страна, Съюзът на българските журналисти отново настоя Народното събрание да обърне внимание на внесените преди повече от година предложения за законодателни промени в защита на журналистическия труд и свободата на медиите. Севеже настоява да се увеличи наказанието за посегателство над журналисти и то да се определи в наказателния кодекс като квалифициращ признак на съответните състави на престъпления, заплахи, телесни повреди, убийства и прочие. Защитата на журналистите, както и гарантирането на сигурността на всеки гражданин е неделима част от основите на демокрацията, заявяват от Съюза на българските журналисти. По повод трагедията с колежката Виктория Маринова в СБЖ получихме и продължаваме да получаваме съболезнования от Международната и от Европейската федерация на журналистите, както и от журналистически съюзи и организации от Сърбия, Украина, Русия, Франция, Чехия и други страни съобщиха от съюза на българските журналисти. Продължават да се разследват всички версии за жестокото убийство. Част от журналистическата гилдия пък призова да не се злоупотребява с паметта на журналистката, като се спекулира все още на изяснения случаи.